Аз съм Тошко и днес ще играем на Dark Core, който е пак игра свързана с зомби апокалипсис. Трябва да запалим кемпфайра, за да отблъснем зомбитата. Трябва да седим близко до огъня. Така. Станало ден и зомбитата си отидоха. Трябва да осветим мястото с торчове. И апгрейдваме кемпфайра. Има 4 сървайвъра, никой не е умрял за сега. И има 3 места, в които можем да отидем. Апгрейда кемпфайра. Сега ще го... Ето, апгрейдваме го. Добре, апгрейднахме го и сега. По-голямо място може да видим. След бягаме цяла нощ, всички са гладни. Хайде да намерим нещо да ядем. Както гледам, тук има изоставена кухня. Дано има нещо, което може да ползваме да ядем. Добре, сега ще... Защото нали е изоставен да... Да построим. Емили ще готви. Да видим. Моля се да има нещо да ядем. Чакай за на. Той е умира от глад. И храната е готова. Това ще го скипнем. Този кемп не изглежда, че е изоставен за много време. Изглежда, че че е било място на някой хънтър. Сега да апгрейднем, да го построим, да е. Така имаме да клемваме квест, ама не ми даде да клемна. Дейвид. Това ще го скипна. Да, има Елен. Ето 2 дори. 3. О, как го снайпна. Зомби. Дейвид. Има зомби. Видяхме го това. Видяхме го това, Дейвид. Много добре видях. Трябва да апгрейднем. Да клеймнем. Трябва да билднем един барбил, което не знам какво значи. Така. Така. Просто не искам нещо, аз не знам какво не искам. Трябва 2 хора да изплатим там. Зои и Итан. Трябва има някакво... Добре, няма да може да видим съобщението. Ще апгрейднем всичко по един път. Така, това се стои. Това ще апгрейднем. Някакви други сървайвъри дошли. Може ли малко храна? Не може. Който е супер някакво. Добре, бед.
Така, апгрейднахме той. Систем. Води 100 джема. Окей. Да клеймнем това. Те искат дърво. Итан. Добре, ама нали иска дърво да му го дам. Чай да клеймнем квестовете. Upgrade Hunter's Hut to level 2, окей. Апгрейдваме Hunter's Hut to level 2. Upgrade. Така. Сега ще може да клеймем това квест. Send to Survivors. Добре, сега Дейвид и Майкъл. Така, стана едно, ще сега съм, ето, и зомбита ще дойдат. И зомбитата са зад него. Ари, удари го е! Трябва да... Той е като на вилиджърите в Майнкрафт. Някой го снайпна. Откъде извади ти оръжие ти, бе? А чакай, нали си в Хънтър стои? О, не, Дейвид се превърна в зомби. Дейвид! Влезте всички. Sorry. He's no longer your buddy. All I can do is spare him some. Let's help him find peace. He wouldn't want to end up like this. Така, сега ще сложим торчове. Ще ги запалим. Guys, there might still be danger around. We gotta survive tonight first. Добре, ние ги запалихме и веднага изчезнаха. Вау, Боба, new character. Защо фейскейма ми лагите? Така. Може да клеймнем чаптер 1. Survived. 2000 такива дървета и 100 джемчета. David's gone forever. Where is the damn hope? How are we supposed to Дейвид го survive няма this? завинаги. Къде е помощта? Как трябва да оцелем тук? 5 сървайвъра, 1 станал зомби и 6 такива места, нали? Buildings. By dawn, we laid David to rest with deep sorrow. Да, спочвам да ревем. It's my fault for not stopping David from going hunting. He's getting old, and nighttime zombies are a greater threat. Chin up, folks. We gotta prepare for another night. Someone needs to take Dave here. We can view the shelter residents' situation and make proper arrangements. Now, send someone to take Dave's place. Сега са един, сега са двама. Oh boy, it's getting windy. More wood. Don't let the wind blow out the fire. Така Our трябва да lives вземем depend on it. да го апгрейднем, да стане левел 3. Campfire, апгрейдваме го. Добре, сега виждаме повече. Идват още хора. Искат храна, ето. Bad news, folks. We spotted a horde of zombies on our way here. Appears we're in for a zombie. Това е Джордж. Видяли са зомбита, докато са идвали тук. Ама групичка зомбита. No one's gonna survive today. I've got the blueprint. Didn't get a chance to use it in the lab. Така. Има като строеж. Да, апгрейднем Campfire. Не. Какво е? First off, we need to stock up enough iron for the watchtower. Трябва ни повече айрон за Watchtower. Така, билд Scrapyard. Ще го видим ето тук. Here we can collect discarded parts. Трябва да сложим човек. Джордж. Ще го апгрейднем. Така. Ще си... трябва Scrapyard да... Сенту Survivors to Scrapyard. Нямаме достатъчно.
Трябва да го апгрейдна, мисля. Добре, апгрейдваме го. Апгрейдваме Scrapyard на левел 3. Да видим от тук. И ти може да апгрейднем. Така. Виждам Джесика. Така. Това да го апгрейднем. И апгрейдваме Hunters ту на левел 3. Бедовете. Така, може вече да апгрейднем и той на левел 3. Това го махаме. Higher more construction kills. Ето апгрейдваме това. Има... Има някой вътре. И ребе. Добре. Даде ни фри 200 дърво и 5 джина. Къде отиваш? Това ще го апгрейдна. Така. Това за сега вилите неща доста добре. Тук има някой. Не, тук има. Devoured all I had. My wife, my kid. Celia, I promised I'd keep going. And I will. Добре, още фри 2. Трябва да апгрейднем Дорма. На левел 2. И така го апгрейдваме бързо. Апгрейд. Сега... Комплитваме го бързо, защото... Сега ще апгрейдваме кукинг тейбъла. Така, апгрейд. Зомби... Dang! We gotta be faster! I can already smell those rotting zombies! Зомбитата идват. What happened? I'm just gonna drag everyone down. It's all my fault. If I hadn't complained about the food, David wouldn't. David chose to go. For all of us. All we can do now is keep going for him. Wipe those tears and get ready. Zombies are coming. Добре, congrats. Апгрейдваме. Ще апгрейднем кампера. Ооо. Не мисля чака 3 минути, ще купя деньги. О не, зомбите идват, зомбите идват. Зомбите идват. От всякъде. Свички, свички. Има 1 милион зомбита. There's an insane amount of zombies. We're burning daylight. Let's get the watchtower set now. Да, бързо да го апгрейднем. О, добре, че го апгрейднахме на време. It's working. Those things dare not come near the light of the watchtower. What's that? Какво? The watchtower lights holding back those regular zombies. Check out the Hulk and we'll survive. Bob! Finally found you! Right on time, Selena. Get ready to fight. Да се бием. Да го кликаме. Трябва да видим зомбитата. Хора ще се върне като го убием.
добре хора, бих могъл и това ще бъде за това видео. Ако искате такива видеа, абонирайте се за още такива видеа и чао!